Да. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, всеки път, като слеза да се изказвам, Кирил бяга. Защото не иска да чуе онова, което всъщност му говори отзад съвестта. Сутринта ме срещна на вратата въпросния Кирил Петков и ме агитираше днеска да гласуваме против този избор, защото, видите ли, ГЕРБ, ДПС и Възраждане се били договорили и щяла да избере залата един недостоен кандидат. Един недостоен кандидат, за който, както той ми каза, има доклад на ДАНС. За кандидата има доклад от ДАНС, в който го уличават, че, така ми каза, взима от 30% рушвети. Което мене много ме така... направи ми впечатление. Но си замислих след това, Кириле, къде, кога ДАНС е пробита институция? Когато написа доклада за машините, кой как ги пипа, или когато сега изведнъж внася един доклад, който обаче нещо не ви е изгоден на вас? И до кога вие смятате да ни вкарвате във вашите на семейство с Глобкови вътрешни взаимоотношения? Откъде на къде ние ще ви гласуваме против, само защото ти си я прочел, я не прочел нещо в някакъв доклад на ДАНС, която ДАНС обаче е пробита институция. Пробита институция. Пробита институция. Цитирам те. Цитирам те. И да ви питам, когато влязахте в тази глобка, вие не си ли давахте сметка къде отивате? Или заслепени от властта, от парите и от милиардите, отново влязахте къде? Къде влязахте? Иде ми тук да цитирам, на няколко пъти съм цитирал класика, много уважаван от мене, Христо Петров. Няколко пъти съм го цитирал тук. Да. Не за тия момчета ли? Друг цитат. Това е една голяма мистерия, господин Петков. Как успяхте да го поемете целия едновременно, и тук вече ще се цензурирам, защото ще ме накаже председател. Как успяхте да го поемете целия? Как?